Здравейте, аз съм Катя и днес ще си говорим за моят негативен опит с психолозите. Първо искам да сложа дисклеймър и да кажа, че психологията по принцип изключително много може да ви помогне. Има много адекватни психолози, които наистина знаят какво правят и могат да ви помогнат в някакъв момент. Но първо, те струват много пари. И второ, те са изключително заети и са много нарядко, особено в България, особено в по-малките градове. Но такива специалисти има и ако вие искате да намерите професионална, наистина работеща психологическа помощ, вие можете да го направите и е много важно, ако изпитвате нужда, да имате възможността да потърсите професионална психологическа помощ. Ако нямате възможност, има хора, които са готови да ви окажат подкрепа и помощ безплатно. В това мое видео не искам по никакъв начин да демонизирам психологията и психолозите и да говоря, че тя не работи и така нататък, защото това не е вярно. Има шанс, за жалост, че търсейки терапия, вие ще се сблъскате с обесценяване на вашите проблеми, обиди, неразбиране, подигравки и много други неща. Това не означава, че вие не трябва да се опитвате да търсите помощ или да работите върху себе си. Аз съм на 17, излязла съм от ада и се опитвам да намеря психологическа помощ. Точка. Майка ми е съгласна да спонсорира това мое начинание, слава богу. И аз намирам психоложка. Моята грешка тогава беше, че не проучих достатъчно, не гледах достатъчно отзиви и тук не се опитвам да прехвърля вината върху мен, просто казвам или отговорността. Със сигурност отговорността лежи върху специалистката, която е била непрофесионална и е поступила неправилно с мен. Защото дори това да е била опозиционна терапия или както да се води това, не мисля, че това трябва да се случва по този начин. Не знам, може би нещо не разбирам. I don't know. Аз търся психоложка, намирам жена, млада, 22-23, която се води детски психолог. От това, което помня, мисля, че беше когнитивно-поведенчески психолог. Не съм сигурна. И аз отивам при нея. Отивам на първа сесия, където разказвам за част от моя живот и тя проявява разбиране и приемане. И ние с нея работихме, мисля, че 2 или 3 месеца и в един момент, понеже моите проблеми, освен депресията, аз имах и много силна социална тревожност, която ме преследваше. Имах и обсесивно не искам да слагам някакви етикети, при положение, че дори не съм ходила на психиатър, просто казвам как се усещах. Окей? В смисъл, I don't try to self-diagnose. Аз много се страхувах от комуникацията с хора и имах натрапчиви мисли за това, че съм мръсна. В смисъл за това, че не съм достатъчно чиста. И заради това самиях изключително често, за изключително дълго време. По принцип, през цялото време на депресията аз просто усещах, че няма някакъв резултат. Тоест аз не чувствах някаква промяна в себе си. Усещах да има някакъв резултат. Не усещах това да е продуктивно. Нещо, което на мен ми е малко трудно да се връщам в този период, не защото изпитвам някакви емоции, а просто защото нямам много конкретни спомени за това. Също помня, че тогава все още имах тригери. В смисъл, имаше някакви моменти, които после започнаха да стават все по-рядко и по-рядко с времето, но първите половин година, една година аз имах тригери на почти всичко. Тоест, по 5-6 пъти на ден се случваше с някакъв предмет или нещо, или някаква дума да ми напомни за нещо, което се е случило с мен и аз да изпитам изключително силно чувство на агресия и имах много силна агресия към хората, която не се проявяваше в действия, но аз имах това чувство. Тоест, мен ми беше страх от социалното общуване и при това изпитвах изключително силна ненавист и агресия към хората около мен, която не я изразявах по никакъв начин. Аз знаех откъде идва това, знаех каква е причината и някъде към третия месец на поредната ми сесия, т.е. аз отивам при нея и ние говорим и аз говоря за моето детство, разказвам за това, че имам чувство, че никога няма да имам нормален живот, защото тези мисли и спомени постоянно изплуват и че аз просто не искам да живея, защото мисля, че целият ми живот, всеки ден ще трябва да преминавам през тези мисли, чувства, емоции, спомени. И ние го говорим това и плавно тя извежда темата в насока, че аз преувеличавам и това ще е директен цитат. Какъв ти е проблема? В смисъл, какъв реално ти е проблема? Ти си на 17. Целият живот е пред теб. Ти можеш да правиш това. Просто излез навън, вземи си китайско, разпусни малко със същата тази интонация, при което аз седя съм като една от негативните мисли и мисли, които според мен не отговаряха на реалността тогава, която чух от човек, който се води психолог и има такова образование и взимаше по 60 лева
за 50 минути, което знам, че в сферата на психологията не е много, но за нашите балкански жени това не е без пари. Беше, че моите проблеми не значат нищо и че аз си губя времето и че аз просто не мога да се справя и че твърде много преувеличавам. И по принцип това сами по себе си това са мисли, които повечето хора ги спират от това да търсят помощ, от това да търсят подкрепа, от това да се движат напред. И по принцип това са мисли, с които психолозите се борят и това са мисли, които са принудили много хора с години да носят своите травми, без да се опитват да направят нещо с тях. И аз отивам на поредната си, не на първата, не на втората сесия, на поредната сесия и чувам това като отговор на ситуацията, в която се намирам. И моето предположение е, че тази жена просто не е била достатъчно компетентна, за да ми помогне, но понеже тя се води психолог и вече ме е взела като клиент, тя не може да ми каже, сори, аз не съм достатъчно компетентна, ходя при някой друг. Най-вероятно е намерила някакъв такъв заобиколен начин, по някакъв начин да ми каже да спра да ходя на сесиите. I don't know. След това аз не ходих на психолог някакво време. Се опитвах сама да се справя. Докато началото на лятото не започнах първата си работа и не реших, че ще е окей да се опитам отново, при което попаднах на жена, която беше наистина много... Аз изпитвах някаква невероятна социална тревожност за общувам с нея, но по принцип като специалист беше много по-адекватна, даваше много по-приемащи вайбове. Не мога обективно да оценя доколко е била добър специалист. Знам, че сесиите при нея поне не ми навредиха, which is already really cool. Може би тя имала някакъв принос за моето изцеление, така да го наречем. Аз не мога да я хейтя по някакъв начин, защото тя казваше адекватни неща и се отнасяше някакво приемащо към мен и така нататък. Нямаше никакви странни неща, които може да чуете от страна на някои психотерапевти. Нещо, което чух от нея, което по принцип не е смисъл, който беше, нека така го кажем, questionable, е, че няма градивна критика. Нейното мнение и позиция по темата беше, че не съществува градивна критика, има само критика. Съществува само критика, само хейт и аз възприемам нещата по такъв начин, защото асоциирам критиката, която баща ми е като налагал с родителската любов. И това е защо моята гледна точка е такава. С което аз не съм съгласна и може би, ако аз бях възприел това като мисъл, това ще да ми прецака живота. Не е баш да ми прецака живота, но просто да повлияе негативно върху моето творчество и така нататък. Следната психоложка, при която аз ходих преди твърде кратко време и в този период просто реших, че няма смисъл и че терапията at this moment не ми трябва. Знам, че обективно има неща, върху които трябва и мога да работя и най-вероятно в някакъв момент от живота ми, ако и когато мога да си го позволя, ще мина през собствената си терапия. Третата мисъл, негативна, която съм чувала от психолог. Имам достатъчно добри качества, няма смисъл да ходя. Накратко целият поинт беше в това, че няма смисъл да ходя на психолог. Което е странно, защото абсолютно всеки един човек, ако реша да се апгрейдне, може да отиде на психолог и ще има поне едно или две неща, които този човек не е доработил и може да се научи да ги приема повече и да живее с тях по-лесно. И по принцип мисълта за това, че няма смисъл да се като усъвършенствам, вече съм научила достатъчно, е доста коварна, защото моята гледна точка е, че винаги човек има на къде да расте, но и мисълта, че няма смисъл да се стремя към каквото и да било, защото вече съм постигнала достатъчно. That's what I thought. В крайна сметка мога да обобщя и да кажа, че опита ми с психологията в България беше по-скоро негативен, отколкото позитивен. Въпреки всички платени психолози, иронично, при които съм ходила, което беше доста странен, доста неприятен опит. Особено когато отиваш някъде в очакване, че този човек ще ти помогне. Аз не съм очаквала от нито един от тези хора да ми оправят живота или по някакъв начин да щях да спра всичко да е розово. Просто исках някакво бейсик приемане, разбиране, някакъв поне опит за подкрепа и помощ. И най-доброто, което получих до тук от терапията, не е навредяването. В хода на терапията мога да кажа, че най-доброто, което съм получила от терапията, ако говорим за платената терапия, е неосъждане, което е доста иронично, доста тъжно. И аз наистина съжалявам, че има хора, които ходят при подобни специалисти, защото е срамно човек да дойде при теб с желание за това да поправи живота си или да работи върху себе си и с желание да бъде чут и подкрепен и ти
да се опитваш да го обвиняваш, защото не си достатъчно квалифициран да му помогнеш. Особено когато си 2 пъти по-голям от този човек на възраст. That's just shitty, in my personal opinion. Абсолютно не означава, че вие трябва да не ходите на психолог или да не се опитвате да намерите адекватна професионална подкрепа. Просто причината да го направя беше за да ви предупредя, че такива неща се случват. Има ги, може би не можете да прочетете за тях в интернет и да се отнасяте наистина внимателно към човека, на когото вие доверявате своето психическо здраве, защото далеч не всички специалисти в България, дори с висше, второ или трето, са адекватни специалисти. И с това ви пожелавам хубав ден, вечер, лека работа, приятна почивка и благодаря ви за гледането, за вашето внимание и чао!